način se Šim možda ima iznenadi. Много сме обратно. За тези от вас, които са пропуснали до тук какво се случи в предаването, гост днес ми е Андрей Седем. Няма. Гост днес ми е Андрей Сотиров, известен с прозвището Лудман. Той е човека, който реално на мен ми показа играта на покер преди доста години. Общо заето той играе кеш главно. Това го няма. И общо заето разказа, нали, за историята си. Може да гледате повторение на предаването, утре ще е онлайн. В момента играем две маси в BetSafe на 100 NL, което е 50 стотинки левче в евро обаче. Леко ни убират май или нещо такова, някакви къси. Стартирахме супер силно в началото на сесията, но там беше доста по-яко, защото или имахме силни ръце, или просто имахме сет. И карахме джет. Връзваше ни, да. Сега не е точно така, но предполагаме, че нещата ще се променят. Ако имате въпроси в чата, отговаряме на всички. Нали, все пак, като казвам всички, имам предвид 99%, нали, сега има някаква цензура все пак. Тук се опитваме да стартираме маса явно. Не, тя се разпадна. Пак почини ръце дойде. Аз бях почти сигурен, че е нужно да се направи малка почивка, да се освободи място, да се заредим с позитивна енергия и нещата отново ще тръгнат. За съжаление ни фолнаха. Еми, тая деветка реално си е гадна карта. Я дай малко да видим нагоре чата, дали сме изпуснали някой въпрос. Музика, моля. Музика. Аз мислих, че има, но явно няма. Така за майтап Петкинд. Ами изографито, донитни ти. Покажи на хората, бъди пример. Бъди като скриншот. Батман. Пусни скриншот, как си ни пуснал. 150 човека кибици. Що не работи лобито? Не знам, но принцип две маси ни е макса. Или ти просто не, искаш да махнеш тая? Не, аз сме хедзъп. То май след на някакъв. Вау! Е, лава, ма, дама и вале, може и той да е викал за осмица. И стига сега, човек. Добре, нека има сет. И да дойде... Каква е картата, която искаме на ривъра? Поп, дама. Дама не беше хубаво. Поп, по-добре. Дай още малко нагоре чата за малко. Аха. Добре. Виждам, че все още хора ги притесняват, Дилея. Би трябвало ние да сме притеснените, но ние не искаме да има голям дилей, защото искаме да сме близо до вас. Ами да си комуникираме, иначе... Някак си не е приятно. Хората задават някакви въпроси, ние отговаряме с закъснение. Да. Искаме да сме в услуга на обществото. Колни, айде, колни там ще дойдат с пъти. Не може да фолваме постоянно. Вале! Нямаме за 2.50. Сега ще се появи, че е Вале купа на Търнагей. Хоп, 3 пика. Добър фолт.
като сме на шоудаун. Да, също щеше да е готино. Аз лично щях да се смея. Андрей, не знам. Усещам, че ще потръгнат много добре нещата сега след почивката. О, тук е лимп. Попи 4, акула хенд. И кари са на пари. Бум. Четворка тръгнат карето. Те са как не са карики с тия купи? Кой играе такива? Забелязвам, че почваш все по-бързо да отбелязваш тези аутобутоните, за да няма опции да правим някакви нестандартни неща. Ако си мислиш, че не те ридвам. Почвам да се замисля. Ето, поп не идваше! Почвам да ставам креативен. Е, назад сме били. Виж, това си лимп не си направи, какво ще с 5 и 9. 5 и 9 с 40 блайнда там, колко е 30. Почвам да ни идват карти. Това преди му е много хубаво нещо, покер, не ти идват карти. Супер основно ми се вижда. Вале, валял съм. О, фошче. Виждам ки отдалеч. Бек долу ще влезе, нали? 100%. Какви са тия бетове, човек? Някакви стинки. Ми той като е сета, сега какво да прави? Как да вземе пари? Малко топ-ъп. Зора пока, че май са ни... Според него някой ни е гледал. Дори това е малък процент, 80-90%. Аз мисля, че е към 99,9%. Ако в момента дилея е увеличен, това е по вина на Геро. Той човек не се нажал, че той му е човека явно е решил, че да. И решил, че е прекалено. Да, явно. Прекалено е да наобират. Ти си плаща и то ще дойде. Абсолютно. Диджея знае за какво става въпрос. Това е като едно време едно момче е така ми вика, аз е така с годините забелязах, че аз май играех грешно, защото аз вика преди играех пре флоп си коваме, на флопа си коваме и чак на търна, ако абсолютно нищо не ми е тръгнало или такова, тогава фолвам. Ма забелязах, че много губя така. Нещо правя грешно. Викам, а, е, какво правиш грешно? Що и аз така играя? Просто ковам превоп с айли по поме. Почти винаги имам нещо. Ако дойдеш тица на ривера, мога да ти отна. Че сме ги играли 2-6. Да. Много ни идва валей 8 от една боя. Хоп, десетка каро. Страхотно ще е това. Ей, тая ръка ще е много яка. Десетка каро и после една седмичка каро. Цък, цък. Сет петици ли имаш? Добре, че не видиш седмица. Какво става с футбола? Играеш ли още? Ми, редовно играем, да. Как, в смисъл, като съм си тука, два-три пъти в седмицата играем футбол.
Спомням си едно време, като играех с теб, че беше доста добър. Редовно от джиткама. Имам си там приятелчета, дето са след работата и общо дето си имаме почти винаги хора, дето си ротираме и си играем. Доста гадна карта падна. Ще трябва предал. Един мой легендарен приятел. Наскоро го взеха и вече е футболист. Мисля, че е на... Къде са го взели? В Черноморец, с Бургас. И си таут. И Хорнет 5 лева, къде не си ги дал? Шотове на бара може. Ето, заграба, виж. 3 евро до не, не може. Еми да, абсолютно заграба, веднага та снайпна. Какво са 3 евро за теб? Кино. Кво кино? То няма едно питие. Той по кината... Напоследък нямам нещо, което за какво заходи там. Абсолютно. Зограф, време е да донейтнеш. Знаем, че си бил ти. И гледаш следващата лекция на Зографа на следващия кемп. Как да просперираме в Twitch? Да си слагаме дилей. Никога да не ни снайпват. А тогава сега си е модно, хората си твичват много, правят си някакви неща, някои си ги чакат. Такива лавери като мен тогава. Дето е 10 секунди, няма проблеми. Какво може да стане? Най-много да напраснат. То ни е реално. И си бяхме, да, почти брейк иван. Ти си викаш, мен като си ми идва сет през ръка. Да. Той да ми гледа, аз мога да му ги показвам. Пет. Туп. И чияка дама. Уникална си е. Уникална дама дойде. Та дама беше несериозна. Но Матилд в етия, на тия бордове, като дойде на ривера, там от дубките дама или вале или нещо е такова и... като много ясно ми е просто. Аз съм го играл. По принцип, ако да тръгнем нещо много назад, е там гледам има някакви бутони. Джакпот, макпот. Може да цъкнем да видим какво се става. Да се сбиваме. Може да е нашия ден. Е, така ми харесва, като ги правиш трибетите 13. Да дадат една десятка, е така наметнат. На живата игра това много ги амбицира. Чек рейс. Проблемът е, че това е каквото ме е платил на чек рейс, не знам. Той рейнджа му е доста силен тук. Ще си чакаме първо да си видим Поп. Защото Поп Карос идва. Ако Поп Карос идва, викаш Олвин по-добре. Поп и дама. А Поп Каро? Няма той си. Няма Поп Каро. Хвала си едната. Не, то тук беше глупо. Цяло. Коуч? Не, защото Оренджа на утъга му е доста сред. Мисля, не там чек рейс, той не виждам какво мога в отме. В смисъл, флеш дроу, сетове някакви. Тупер и пер с стрейд дроу. И са обоквани доста неща. Остане, бе. Що не презрежда? Парите не свърши. Парите бъсто. Депозит.
Това е интересен борд. Неутрална карта. И излезе кентата. А той как си бето човек, сега ще си извади някакъв фуш. Това фуш. Те тия фушове да не растат по дърветата. Айде, моето момче е фолче. Те е стандартни три барава, ако не ти хареса. Тук няма нищо какво да прави. Играем като Брайан Талсън. Него реално го бях гледал в High Stakes Poker. Оуен за 24. Пак, че не ви пише. А, и то с коизва. 125. Град става сериозно, усещам, че ще се случат интересни работи. Асаци. Wow. Е, къв го пет. Къв готин шип му направи. Готино. Това човек го депресираха. Я виж, може ли да видиш waiting list? Има ли на тази дясната паса? Не, си стомай в прима, нямаш waiting list. В смисъл, рандом ли? В смисъл, избираш или анонимна, или някаква маса. За определена маса не можеш да сложиш, мисля, че е waiting list. Ага. Мисля да чакаш. Бъсто. Карта пише. То рано късно всички сме бъсто. Да. Никой не се измъкна. Или поне не знаем. За Елвис викат, че още и Тупак. Гледам, че има градски легенди. Някакви други хобита? Сериали? Ми, рядко гледам сериали, честно казвам. Мисля, някакъв път се зариба на някакъв сериал и зациклям, така докато не го изгледам набързо. Кой е последният сериал, дето се зарибявал? Еми, то Game of Thrones. Е, Game of Thrones. Всички май са зарибели на него. Да. Всички сме зарибели на него. Game of Thrones. Другия, който гледах преди него, беше пак на подобна тематика. Black Sails, мисля, че беше. Да, Black Sails. Black Sails не ми хареса. Само първия сезон и някъде до средата на втория и вече се предавах. Тя маса вляво и тя... Смятай тук. Под 100 блинда. Това не е на аутопост в айдове. Дали ще постне според тебе? Сега можеш да го прецакаш реално тая ръка, ако ти си го махнеш. Или просто можеш да си го убереш. О, езичките. И гледаш има на сой 5. 3. Много често идва 3 на ривъра. А то вие вече имахте някакъв такъв подобен спот, да? Той предния път ти направи 3 барела, нали? Mm-hmm. И фолда, да. Така ще си конфлееш овен за валя на ривъра или няма смисъл? То реално няма как да такова. Ами, принцип май няма голям смисъл да правя. Свои 2, бе. На трихендът. Една серия не съм гледал на Game of Thrones. Нито Джаровци, Маровци. Да, Джаровци, Маровци и аз не съм гледал, но Game of Thrones е определено пропуск. Книгите са много добри. И сериала е много добър. Особено ако осъзнавате, че целта на сериалите не е да пресъздадат всичко, което е станало в книгите. Те са по-скоро версия на книгите. Един път осъзнаете ли това, може да се наслаждавате напълно.
момичка. Той се фуш друг човек. Той е супер странен. Вау. Той е супер странен чекбек на... В смисъл, резва тута и чеква. В смисъл, бордето въобще взето доста силен за него. Най-често имат някакво шоу да валя, заради това не прецени да не блофира ръката. Минк. И ударихме дори. 6. Иначе като цяло не гледам много, като не играя покер или нещо, когато да се съдържа на компютъра. А, да, ясно. Защото е някакво смотано цяло да не стоиш на компютъра. В смисъл има живот извън него. Сега пък смотано. В смисъл има живот извън него. То е ясно, ама струва ли си? В смисъл опасно, не може да се случи. Живота е гембъл и като пресичаш улицата, това някъде го бях чел или чул. Докато съм си на компа, safety first, нищо не може да стане. Макар че един път е така казах, че нищо не може да стане, примерно, освен земетресение. И естествено стана земетресение в същия ден, но от тогава внимавам и не казвам такива неща. Това и беше всичко около е точно. Преди 5 години в София. Някакъв. Да, да. Това беше между другото доста кофти, аз още живех в София. На 6-ти етаж не беше много приятно. Еми, сега наскоро земетресение на 8-ми етаж, явно примерно в 2 часа е станало. Аз 1:30 съм се спал и дори не съм го усетил. Я да видим последното тровано, какво е? Кръция номер 1. Това е абсолютно вярно. Уникални смешки. Също стари епизоди на Том и Джери. Много добър избор. За разлика от новите, които са страшно тъпи. Как не гледате сериали с вампири и дракони? Как няма да ги гледате? Те са най-яките. Ей, вярно. Това ме разсебя, човек. Еми, до тук. Слаб! Не, сега ще го... Чакай! Ще го сломорона. Давай парите, мишок! А сега. За представа ще ме бие. 3. Не, 10 на ровиш, човек. Не, 10. Да ме накаже, да не, ме накаже за сломорона. Не, не, не. Sit-out. Sit-out на тези мишоци. Найс. Nice. Това беше готино. Ей, за това говорим. Ей, за това си ме цял вече. Като снуц. Аз по принцип е така игра. Като снуц ми влиза долу на пара. А, маха. Това беше супер готино. Ез, бе. Е, това е покера. Натиграва, няма работа. Аз да си имам над виса на тигравайте. Олвин. А, така е, там е. Там ще се появи бутона за кол на Олвина. Е, какво, бе? Живото днеска сами дойдох, си имам 4-5 пъти. Да. И пак съм назад. Въобще не знам вече. Съм назад, ама да, там наслакнаха 2 пъти. Крейзинг. Сега ще закачи човека и ще си го стъкнем и книгу. Той си като това свой дама пики някакво да стане, аз станах супер силен. Грозно не е грозно, наскът на своя рола не е грозно. Ето, вижда се, че мненията са на два полюса. Едните хора са за своя рола, другите са за без снапове. То не може да угодиш на всички. Принципът е тъпо, в смисъл не го тъпо правим. Тъпо е, да. Правим за шоуто. А затова ти казах снапко, защото аз ги снапвам, ей така, наживо им блъскам, ей така по масата и направо се разтреперват. Прави с хубавото, не е яко.
Иначе да. Мен доста пъти съм сварували най-разнообразни и готини начини. Един от най-готините беше някакъв пич губи 4-5 ръце и накрая отваря ОТГ, колва го цялата маса, ние имаме валета на големия байнт, влизаме all-in и той изнася някаква... Не, той е някак си последен начин, по-скоро някакъв отваря, да, колва цялата маса и аз имам валета на голяма байн, влизам all-in. И фолдват всички и последния пич, той е този чужденец, който е загубил някои ръце и изнася някаква реч на английски. Горе-долу 40-50 секунда, в която той супер много губил днеска, то въобще не му вървяло. И въобще, аз си мисля, да, на този валета, значи съм го пръснал. И как нещо, нали, ама те ще ли да се обърнат нещата и не знам си кой макол не имаше аса. И аз съм такъв, нали, what the fuck. И той е такъв, чака, нали, гледа, нали, вижда, че бие накрая и ми вика, е, nice game. Викам, какъв nice game. Къде са толкова време? Човек да без иска да посне извън и трябва да се вкарва в такива филми. Така че да. Аз лично не съм уробвам, ама... Мен си има своя уробът мъжката. Мен често ми случва месо урод. Минк. Явно се Дали да на забавлява. попа купи. Бедли и джакпота да падне. Въобще познах картите. Но не и боите. Добре, че не покажа, че е поп. И изгубихме и са нови маси. Да, факт. Показахме и тъмната страна на покера. Ама, да, то е реално, той покер има най-много нужда от играчи като нас, тези, които губят. Че те са по-важните. А, лимфот? А, той е с 50. Аз чаках да е лимшов. Ти ауто топа, ако искаш просто цъкни. На макс. Обаче се разсипва на мина някакъв са. Лимп. Някой наскоро ми беше казал, че тази седмица примерно бил видял 5-6 лимпа е така от бутона с аса. Ти какво мислиш за лимпа от бутона с аса? Ми не знам, ако има стратегия човека, въпреки че не не, знам не, да е няма много. стратегия. Стратегията ти е като ми дойдат аса, лимпваш. И те реглата много не изолира, да ти кажа. Вече, в смисъл на лимп. Почнаха по-адекватно. В началото бяха по-неадекватни, сега почнаха някаква си аджиства стратегията, защото усещат, че хората си балансират някакви неща и не излизат много извън линия. Поне това, което нали, от опит мога да кажа. Какво е това? Въпрос от Скрил? Пратиха ли му приятно съобщение, че не може да получава и изпраща пари в долари вече?
ли сме изпращали? Аз не съм получавал такова И аз не съм съобщение. получавал. А и момента, в който получа, мисля, че скрилш се назад, не аз. С тия брутални таксички напоследък. Загубихме някакви ръце, стакнаха на... Какво настакнаха? Аз съм на попове май И Асой дама на 9-10 вале, бяхме срещу с поп и дама. Не дойде поп. Там не си харесвам как изиграха, иначе на поп и... Една блофира, където беше поп и пет имаше. В някакъв дип спот беше. Също не пича, дето ни стакна с сад, ако сещаш. В смисъл, дето го блофирах някакъв спот, той ме резна овин на ривър. Mm-hmm. На някакъв беше да. 6-6-2, примерно 9-7 нещо такова, с флъш дроби излез, бекдор. Да, валета на Аса беше доста по-рано, то си беше скандално. Тези неща не са ли забранени в Twitch? Кои неща? Има ли нещо забранено в Twitch? Има някакви проблеми с крил. Ето аз не знам за долари дали има проблеми за теглен, в смисъл той кой тегли? То кой тегли? То проблема е, има проблема, ако не може да се вкарва. Това няма да забравя форума някакъв. Беше, имаш така тема, че се оплаха хора, нали, че с крил са дигнали таксите. Да. И съответно един казва, имам проблемите, в смисъл аз никога не съм теглил. Какво се оплаква това, нали? Това са first world problems. Микашона, пусни тема на Grindrs. Имайте предвид все пак, че има една голяма доза мейли от скрил, които реално не са от скрил. Тя са някакъв скам. Изобрава Слоуро в чата. Зографа си ляга след малко. Лека нож, Зограф. Нека всички да пожелаем лека нощ на Зограф в чата. Лека нощ, Зограф. Ето. Лека нощ. Е, те са почти от нашите. Ние тук си чекбекнем. Супер. Тръгна. Ами в момента играя 4-5 маси, да, преди го казах, но пак ще повторя за тебе. В смисъл 4-5 маси играя максимум. 4 като цяло. And win. 4 маси кешовица. Виж така с аутотопа, как по-добре ни върви. Не разбираме кога загубиме. Винаги е пълно. Да. И после ни се плача накрая. И най-гадното е като започне да не се запълва. Защото явно това са последните пари. Да, момчета и момичета, използвайте момента, задавайте своите въпроси. Аз вече доста съм изморил Андрей, така че той започна да отговаря на всякакви въпроси. Отпуснал се. Виждам, че доста хора също искат Зографа да ходи да си ляга. Да, страшно приятна сесия. Те тия сесии, къде губиш, са най-приятни. Има най-много забава на тях. Като лапа ще е едно такова неудобно. Честно казвам, ми стана неудобно в началото. Си стоп, така ми наливаше. Тук си казват хората, бе, това е бата easy game. В смисъл, тук 20 минути играхме, бяхме нещо 300 или 400 евро напред бяха по-навреме. Те ли? Да. Въобще не съм гледал. Имената бяха 300 и нещо. А, 300 и нещо имахме на едната маса, да. 200 и нещо бяха. В смисъл, ех,
Нищо показахме, нали, как мога да бъде ups и downs в това кухера. Може да е една чудесна да, вечеря. Да. Каква голяма може да е вариацията на само на две маси? Да. А представете си на повече. Представете си на 4. Сигурно ще е двойно по-голямо. Наистина, някой е про на други игри. Да, в сряда гост ще бъде Симеон Цонев, Дон Фло. Той е така специалист на другите игри, които са по повечко карти. И заедно ще поиграем 8 Game. Чакам да е епично и там. Че на тези игри е малко по-странно цялото нещо. 8 за 8-ици. Поканете спирите да играе турнири. Мук. Имаше ли бет, нали, Валерия? Чек, не, чек. Не, чек, чек. Еми, то остава, Валерия, с май... На свой дама. Не, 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 мисля, някакъв нисък чифт има според мен. Не, аз е нещо, валей нещо, примерно. Попа беше горе-долу хубава карта за нас. Може да поканем и спирита, да. С времето всички ще поканем. Ще видите кой как играе. Холда ма е ясен. Холда ма... Холда ма е совнат. Холда ма има ботове. И какво ли не. Но Дон Фо ще играе на други игри, да. Ще поканим спирита на Skype call, да, че няма как да присъства в студиото за момента. Skype call-овете са едни от най-трики нещата. Може да тестваме Discord. Виждам, че набира популярност. Чувал съм, че Дон Фо на машинки е много добър. Дон Фо е много добър на... Виждам, не е изброено. Блекджек. Блекджек сме пропуснали в този списък. Не, как се казваш тази игра? Texas Hold'em Ultimate. Ето там, истинско про. Палета. Едно вале. Але пик. Ще има He got the jack. Аре, мега джаците ще идват ли? Туп. Чичо. Христо, благодарим за милите думи. Никой не се е родил научен и всички работим над това да станем по-добре. Благодарим и за критиката реално, защото реално без критика и без да обсъждате това, което правим, ние няма как да станем по-добри. Невъзможно е. Във всяка една сфера по принцип в живота. Ако хората само те хвалят и ти казват, че си много добре. Абсолютно. Преди Симеон Цонев в сряда, във вторник отново ще имате възможност да видите Queen of Spades в действие по кешмасите. На малко по-ниски лимити, с запетайката изместена с по едно назад. Но все пак тя тепърва се учи и е, има нужда и от вашата подкрепа и съвети, за да може да задобрее също. Тя ще не пуска примерно ръце във форма, който са били интересите да се обсъжда. Ще започна да го прави, да. Имаше го като предложение дори в чата. Докато има желание да се развива, ще се развива. Могат да се получат нещата. Rainbow Flop. Или както казват някои хора, казват Rainbow. Десетката на ривера ще заложиш още на търна, това е добре. Overbet.
Да обясниш, може би, за това Overnet, защото и аз не знам Ами защо той е. реално рейндж му е доста, в смисъл, слаб тук на бетва, освен ако, нали, не трапва. И по-скоро ма някакво вале десятки или нещо подобно. Общото е капнал от рейнджа. Аз това мислех да кажа, но не бях сигурен. Флъш дро, нали, най-често няма и да плати. Аха. Ако е смисъл на търна. Мисля, защото нали излезе за флъша на ривера. Ние съответно го имам и френджи, които бихме играли по този начин. И флъш дро и някакви сетове. Примерно сет валета, сет попове, асо и поп. Също би играл по същия начин. Нали съответно балансираме. Готино, хареса ми. Да, като цяло следващата седмица имайте предвид, че е страшно голяма лудница. Във вторник е Queen of Spades. В сряда ще може да наблюдавате Константин Зердев през деня. След това вечерта сме с Адаша. В четвъртък отново е Queen of Spades. Тук има въпрос за предишната ръка, дето беше поп, де си имах 3-way, бях с валет, дето си бетнах позиция. Да. Защото аз бетнах half pot, стандартно срещу... Всъщност не е лошо и една, в смисъл 30% или една трета, което почти същото, да се бетне 3-way, но като цяло аз бетвам half pot, в смисъл на такъв драйборд. Тук си миксирам, чеквам си топ пеер. Хората чакат да им излезе и да почнат да залагат. Хората да, тук не петват нещо. Да, като цяло понеделник или по-скоро във вторник ще излезе пълна програма до края на месеца. И ще може да видите какво ще се стримва. Доста увеличаваме темпото на Grinders TV. За момента, нали, както виждате, това ни е трето студио за 8 дни, а реално и още няколко стрима имаше, така че другата седмица сме почти всеки ден и от 24-ти ще стартираме маратон и ще има по 12 часа стрим на ден. Така че доста увеличаваме темпото. Надяваме се, че ще успеете да смогнете, че не е лесно. Драйборд. И горе-долу да, може би окей за си бет. Окей за донг бетфолд. По принцип аз обичам да ги бетвам мултилей потовете, защото повече хора доста тайт играят в мултилей потове и обичам да блафирам повече в мултилей. И винаги поставяш някой от играчите в кофти позиция да е... Абсолютно да. Между някои. Защото на мен ми се случило, да речем, имаш някаква средносилна ръка и пред теб екшена, да речем, един бетва с някаква маргинална ръка или просто с нищо и след него някакъв си райзва на блъв, да речем, някакъв гъчът, ти си някакъв супер принуден, да речем, на дама 10-6, примерно, с дама и поп да ги фолнеш, защото няма какво да направиш там. Да. Ти се получава си някакви такива ситуации, които... Дори на сесията на Зердев имаше в турнирен спот аз подобен. Аз го видях на да. Реплея, това е, той е фолдна там и те двамата, един имаше стрейт дро, другия какво беше? Другия има по-слаб топер, да. Еми не, той е там за турнирния живот си е окей, трябва е да си фолдна там. Жеко Жеков да попута малко на кеша. Значи Жеко, ако иска да дойде, аз с удоволствие бих го поканил. Защото това е един... Той просто е много добър. От него много неща могат да се научат така на готово. И много добре ги обяснява така визуално. Например, аз от Джеко знам лафа, че някои хора играят грешно, защото дроват смърт. Впоследствие разбрах, че това е Drawing Dead.
това е невероятно добър превод и визуално описание на нещата. Доста неща съм научил от Джеко, ще се радвам някой път да ми гостува. Не, добре, че сега лапнахме тук някакви последни потове, защото като свърши преди и паркинга, не мога си пъта да не мога си тръгна тук. Чичо ще пита, да, да, тук само за паркинга и ще трябва през бариерата да минаваш. Тия стримове преди 6-7 години ги нямаше, защото просто ситуацията беше много по-различна. Първо не е имало Twitch, второ всеки е искал... Нямаме как да стане, може и дори... Също аз си спомням преди 4-5 години, примерно Гъс Хенсен имаше един от първите, който... Даже не знам ли от първите, но правеше някакъв... някакъв стрим. В смисъл, който си пускаше кеш сесите да играе и, и си излучваше онлайн, някакъв канал беше. Но не знам в смисъл с каква програма и по какъв начин го правя. Но имаше преди 4-5 години, имаше. Иначе гледам коментар, то хората да успеят на темпото, че бая пара ще се загуби. И аз мислех, че всички точно това искате да видите. С такова впечатление оставам от коментарите в чата, че хората искат да видят кръв, искат да видят как се лискат пари. Тук да има някой, ей, не, верно, паркинга, как ще си тръгна от тук? Ти си трябва да не щупа тук монитор после, с диди не мога да се оправя. Листах каната. Да, абсолютно. Аз дори си спомням в началото на Twitch, то не можеше въобще нито да се излъчва покер и такива неща, беше остро гемблинг. Но след партньорството на Twitch с Poker Stars, нещата доста се промениха. Big Pot Winner. Тук направо можеш и повече, ме. Или не е хубаво. Та дама някога ще ни фолдне ли тук? Не би трябвало. Сме зависи от дамата. Дама и вале би трябвало фолдне. То реално срещу утъга, тук сигурно на свой дама може да е и бордерлайн. На три бара. А, ама ти говориш срещу оптимален играч, който играе абсолютно... Точно математически го сметнеш, да речем, ако отваря средно, да речем, 15% UTG и сибета му е примерно 70%, значи 70% от 15%, а ренч на търна му е 60%, на ривера примерно сложим 50%. Мисля, смятам, той остава с някакви топ 4, даже няма и 4, смисъл, е топ 3 ренч, сигурно дай по-малко става. Аз отърно успях да го сметна на ривър, вече не знам колко е. И да, някакви малко са, смисъл 2%, смисъл това са някакви много силни комбинации. А доста сме полезни в момента, много благодарим. Идеята горе-долу е, нали, да е забавно, но наистина много полезни и наготово неща се казват в стрима, надявам се да... То не, че дори да сте изпуснали нещо, винаги може да го прегледате наново. Има доста неща, които могат да се видят и да се научат. Каква марка и модел е телефона ти? Къде се вижда? Микрофона. А, микрофона ти. Микрофона ти. Честно казано, Геро е по-скоро човек, който трябва да отговори на този въпрос. Шуре. Андре Шурле. Шуре модел MV5. Made in... Всички знаете къде. На едното място, където всичко правят. При джуджетата. Някой е играл за Bad Beat-а. Нека да си наобират по масите, ама да не се самоубираме. Ако е възможно.
Бита. Това ще е прекалено. Нека само 5-6 са се не дошли за няколко часа. Бед бит. То още как пада бед бит? Каре на каре ли? Или Ми, по-малко? зависи от условията, май каре валета ли нещо такова. А, каре Поне валета. на повечето места, сега не знам, но Ясно. прима капки. То трябва да се тикнеш и даваш някакви пари, май всякак Чудесно. така. То това не е яко. В смисъл, ти супер навътрешно огъл. Е, ясно ми е, че не е яко. Смисъл, не мога да биеш марджина. Това трябваше да е 7. А со фолдва То ли? тук няма. Тук май нищо ни фолдва. Май няма Поп и къде да дама фолдваме. бия май само. Вау! Джак. Това добре си кол. Те гледам хората, не се притеснявам. Утъга си резваш, той си плаща големия блин, ти си плаща стори пер, какво да имаш ти? Еми да. Барал си, какво да имаш? Мидъл пеер, той ще се предаде. Той ако има сош. Еми да, защото тя логиката му е, че ти ако имаш сол, ще си заложиш и ривера, пък. А иначе ще се предаде, той ще си лапне зале, сеш се. А също му ти излезе трипс или два пера А, на ривъра. Това е то също. наче става супер Винаги имаш лесно. допълнителен вариант. Лева? Е, в лева няма никакви проблеми. Само в другите валути има някакви затруднения. Но в лева изплащаме. Не, той гледа май цената на камерата. На микрофона? На микрофона. Да. А спираш да отбелязваш малко бед би джакпота и известно време е микрофон. То още, че си го купиш и ако продължаваш така, в смисъл, изпуснеш Bad Big Jackal, в смисъл, Bad Beat-ът не си тикне, можеш да го щупиш. Ага, Ейми. Остава най-скъпото нещо. Всяко каре. Супер. Чакайте да помислим дали ще участваме за джакпота. Не, все още не. Познах ли правилния отговор? Няма нещо. Няма някаква музичка да се включи. Ти представяш се пуснем тук, трябваше време да се пускаме за Bad Beach Охота и И да ударим, го ударим. ударим свят. Аз по същия начин първия път като играх с Пинки, аз е така си мислих как може да се падне джакпота. После вкъщи се замислих малко по-дълбоко и пуснах го в пилсовъра и ми показа, Тук че беше написал, човек написал, без активиране няма да стане. Това е еми, ясно. Това е то накъде. това е хубаво реално. Нали имаше един такъв виц, дето се молил на Господ за поне един път удари и тотото, в смисъл да му даде шанс. И Да. се молил, се молил си, накрая Господа ни се обади, казва, поне един път да беше пуснал фиш, нали? Сега с какво да направя поне? Как да удариш тотото? Тотото е супер, да. Хубава инициатива е и то. После покера бил комар. Някой наскоро дори разправя, че отишъл там да си пусне някакъв фиш ли какво. Ма, нали там за по-скоро за майтап такова. И там 2 лева или 3 лева или колко е, де да знам, не Не, знам. аз не знам, не съм пускал никога И тото. някакъв дядо пред него пуснал някакви фишове и примерно 234 лева трябва да даде. И човекът такъв сиди отзад и е бил шокиран, нали, какви са тия суми, в смисъл той мисля, че е Смятай, някакво ефтино. те смятат. А то си има грайндери и на тотото просто. Това е интересен спот. Тук ми се иска да го ререзна. Това малко от спотовете къде е? Е, не, Десетката няма го кол. я... Ясно ми е. Имах преди, че То може да ни въпреки, дойде че нещо кол да не е бием лошо овърпеерчета. флот извън позиция. Защото Биг той тук много-много Ботлинър. нарепва някакъв покет пер или просто ни блофира. Купуваме паркинга да ни ви таксуват. Това е добре, добра идея, смисъл Между другото, ако имаш паркинг, е много нъц. Особено като нямаш къде да паркираш, се получава идеално. Сещам Биг Ботлинър на дясната маса. Фрутче. Уф.
Петьок. Поп. То няма да идва всеки път да са момчета. Някои хора имат по-голям шанс в тотото, отколкото в покера. Това изисква замислене. Смисъл... зависи в кой смисъл. Защото... ако е да спечелиш максимум печалбата от тотото, според мен покера със сигурност говори за доста по-голям шанс. Ама пък... кое наистина би било по-голям шанс? Да спечелиш от тотото? Или да станеш... да ходиш да играеш World Series в покер и да... не знам. Всяка година един път. Трябва да се сметне. Трябва да се сметне. Къде е Сет? Как се смята това? Цук. Днес не си под само такива неща. Жуто, Асай от ръцете, къде най-много обичам да отигравам. Тото Грайндърс. Ами да. В смисъл... има и такива, няма. Ако грандиш само 100 NL сериозно, какъв win rate мислиш, че ще имаш? За себе си ли? Не мога да прецедам. За тебе, да. Ми... то колко са? Какъв е в момента? Това е малко... относително. Относително, да го кажеш. Да, защото на различните нива просто ще е различно. Че... минимум 5 биби ще правя. Challenge accepted. Това за колко ръце? Еми смисъл някакъв по-голям семпъл. Това, да. 200-300 ка? То 300 ка, аз няма ги направя за една година, както игра сега в момента. Да. Аз в момента, в смисъл, ако седна да играя, последния месец не съм играл, даже последните месеци не съм играл почти покер. Ето лято, кой играе? Само тя къде не са изкарали пари от покер? Но регулар, като игра повече от 30 000 ръце, не правя сигурно на месец. Колко 3000 ръце? 30 000. А, 30 000 ръце. То това си е за една година, да, общо дете. 1000 ръце на ден. Дарвин Мун, не знам дали е оферта да си, ама един Даниел Колман. О, този го бием. Сой 9. Мислих, че има Валей Поп. Ето и ги чекбек на смисъл беше Резер и чекбек на смисъл Вале някакъв да има. Харш в 10-8. Някакъв Поп имал там с нещо. Някакъв стрит нещо чакал. Дай да видим, бе. Че не издържам. Е? И аз сега да припомням, аз първо по-предположих. Сой 9. Аз така като съм предполагал точни карти. А тия дето изтриват национална лотария. И такива грайндъри съм виждал между другото. То това между другото голям взривял. В смисъл отиваш, печелиш там 20 лева и вместо да си ги вземеш джоба, в смисъл отиваш и купуваш пишо за тях. Идеалната схема. Да, в смисъл. Ами те горе-долу в момента... реинвестираш. Не знам дали си чел, но горе-долу в момента PokerStars се опитва да направят нещо такова за лайв турнирите. Смисъл? В смисъл отиваш, записваш турнир, т.е. дебел рейк, с супер турбоструктура, дантето почва от първо ниво. Играеш 20 или 20, между 20 и 23-4% са в парите и минимум пейаута е 1.1 на Binance. И то нали се сещаш, като ти играеш турнир с 300 евро и кешнеш за 330, познай след това дали няма начиш просто да регнеш следващия там възможен. Защото дали искаш да си кеш-аутнеш? А те са това на живо или на онлайн на турнирите? На живо? Те е онлайн... онлайн просто по-други неща, но пак така. Там на хипертурбото и на турбо турнирите и там увеличиха рейка супер много.
Но за лайфа беше много хитво това. Наскоро Адашчето Найденов беше поснал доста добра, доста добър и подробен анализ, дори от негова гледна точка, при положение, че той ходи да играе всичките такива турнири. Аз реално там главно ги знам нещата. Нали? На 6.49 са 12,5 милиона комбинации само. Смислих, че са повече. Шанса да спечелиш мейн ивента колко? Еми не е ли едно на колкото участници? Колко участник? Човека са, да. Еми да, по 6 хиляди мисля, че играят днешно време. Едно време са играли по 8, сега са по 6, може би. Иначе мейн ивента е по-голям шанс. Иначе мейн ивента би трябвало да е по-голям шанс, да. Само че... Първо място 5-6 милиона. А кое? Мейн ивента ли? Всъщност няма колко. Ако са 6 хиляди няма как да е 6 милиона май. Е, как да няма, това са 60 милиона. На първо място е повече дори 8, 10 милиона. 8 може би. Да, аз не мога смятам. Ти помисли, че е 6 милиона наградния фонд ли? Аз си играя покер. Мене така, като за щата, като първият път като отидох и на емиграционните ме спира да ми обяснява, нали, къде ще ходиш, и аз му викам, нали, ще играя в Вегас там, турнири. И те явно знаят, нали, ще ме разпитва, защото имах тогава пакет за мейн ивент. Mm-hmm. И ми обяснява, нали, явно, за дали да не лъжа някакви работи, и вика, колко горе-долу ще спечелиш, нали, ако вземеш първо място. И аз, нали, му обяснявам някакви там 4-5 милиона. Това е добре. Тестваме нещо. Явно човека не беше в час. Аз мога да ти кажа много по-готина история, която ти реално дори ще оцениш. Един от тия най-известните коментатори на StarCraft, Tasteless, се прибира от Корея и отива в Щатите. И на границата го спират и го питат, нали, вие, нали, какво работите в Корея. И той вика ми, коментатор съм на компютърни игри. И той му казва, а те ли, на кои игри? И той му вика, на StarCraft. И той, на StarCraft. Протус, Теран, и той разправя, нали, историята, и вика, той седи така и ма гледа. И аз седя и му викам, Зерк? И той, окей. Okay. И се изпитва го, дали знае раст, аз не мога повярвам. Гениален. Еми, те не са много такива луди. В смисъл, имат някакъв поглед върху нещата някои хора и в смисъл ти зададат такива въпроси, нали, за да проверят наистина, защото им предполагам, че някой човек може да си плати турнир и да каже, аз отивам да игра турнира, всъщност въобще да не отида и да се, даже да не се, в смисъл да си вземе регистрация, да си върне парите, примерно. Да. Да. Просто само да е ползвам, за да вземе виза. Е, този Twitch е 100 пъти по-готвен от Евроспорт, много благодарим. За съжаление, тези въпроси, които са свързани с телевизия, мисля, че доста от покер играчите в днешно време просто сме спрели да гледаме телевизия. И то доста отдавна. Два пера направихме. Това трибетната или четирибетната? Четирибетната. Две шестици. Cool story, бро. Чекова си ги човека. Шипинг. Бия ма свой вален. Бъв си превръщам. Ако има някакви десетки, деветки. Има и някакви там пет аута. Нямаш какво да направим, да. Понякога и фолдват. Защото ще е доста тъпо да чекбекнеш тук и ти покажа някакви, примерно, десятки. Не се чеха отзад, смисъл супер голям пот. То Попа беше някаква добра карта. Попа беше супер, да. Ма то май... Аз дори не знам ти на коя карта не би се предал. На Асо. На Асо би ли се предал? По-скоро не. Ми, не. На 3, 4, 8 аз не виждам коя карта може да дойде, която не е да възпре. Общо взето, да. Особено така, като са сайзна да си под бета Оуин.
Ай, все пак ние отваряме, мисля, че не, хайджак бях, като в на 3 бета. Мисля, оранжен там е доста силен на 4 бета. Те играчите, в принцип, хем го знаят това, обаче пак си колват някакви широки рейнджи. В смисъл, има си 6 и 7, не го интересува. Мисля, ще му колам в позиция, мога ми излезе. Мога да ударя една петуна, е, да не изкърчи. Нищо, че сме 100 BB, трябва да си платят там 30% от стака. Няма никакъв проблем. Този човек май няма дама. А, има дама. Шегувам се, естествено няма дама, но просто сети да резни. Това беше доста добър анализ. Не градиш ме, тъднеш ме. Лева може да бъде. Аз си мисля, нека градиш, тук има такъв ме... Това има дама, това няма дама. Еди и среди чака покана. Значи в сряда ще загрея Садаша за алкохола и ще видя дали съм готов и за теб, че там знам, че е доста по-тежко. Еди барона, тежко е с него да, да играеш покер. Три беттинг. Тук ще коня. От по-рани позиции ги трибета. Шуп. Ace is king. And five. Десет. Та дама не е ли доста гадна? Или е гадно за него? Ми, той е странчик, прави. 10! Той е ясно, че не се ми излезе. 10! 56! Всичките 113 лева. Кол. Фолт. 10! То беше ясно бе мен. Много ми харесва тая тактика, реално да знаем какво ще дойде на ривера и да си го бетвам още от търна. Да можем на макс да лапаме. Не, той какво ще бетвише чек? В смисъл два пера няма да... В смисъл да ги... В смисъл той си ги заложи там. В смисъл слой попа, слой дама при всички положения. Ето слабо, а слой по-скоро да има нещо. Такова си мислих аз. Да, в смисъл си взима валя от това нещо. Примерно на слой 9, кажем. Което ми върви на предсказание. Нали като... Нали спомнеш там на ръка? Другия път трябва да се взема едно такова, виждам, че са много дразнещи такива, ето като лапаш и издава едно такова. Си виждал на рождените дни го надуват. Аха. Ето, да. Като лапаме, ай, много по-гадни. Е, така го въртиш и издава ужасяващо гарен звук. Не може и някаква такова салфетки да правим. Това е за другото заведение. Именно Еди. Точно това казах, че е по-тежко да пия с теб, затова е нужно първо да съм подготвен. Не е тук да се излагам. Освен това, много малко ми трябва да почна да превръщам нещата в състезание. Напоследък съм гледал да спра да го правя. За да не прекалявам. Не? Това няма да го прочитаме, но е доста смешно. Топа за втори барел няма. Кола на фопа и кола на търна. Какви са тия хора? Слабак. Трябва да играете за по три барела. Някой може да ви помпи. Ние ще свършваме скоро. Ние ще свършваме. Тук... Че долу паркинга тече. Да, посни и тук от Блайн да направим още на орбита и така.
Там, ако искаш, Окей. дай ауто маунт да се махне. Правим Чакай. последни орбити на масите, че на Андрей вечерния му час отдавна мина. Тия сесии, де той си фантазира, че играе по 1 час отдавна и те минаха. Това беше малко по-такава олдскул сесия. Ще видим, че последните орбити са много важни. Най-хубаво е там да са удвоите или утроите. Да стакнете някакви хора неподготвени от утъга, къде отварят. Чудесен флоп. Десетка ни трябва на търна. Защото като е Валена Ривера, най-вероятно сме с 6! Готово! Имаме аутове вече. Е, аре, отбележи го да направим, че Да, те са почти наравно. ще ти кажа. Един пистолет и гърмиш тавана. Това е мега яка идея! Да, мега яка идея, само... А мога ли да стрелям напред? Че към тавана може да паднат някакви неща върху мен. От друга страна, ако застрелям камерата, може... Не знам кое ще е по-ефтино. Казаха ми, че не може да стрелям напред. Значи отпада. Играта с 4 карти го отказа. Играта с 4 карти, доста хора като цяло изчезнаха просто. Не ги виждаш вече. Що така? Много била вариативна, викат. Първо ти казват, играй Омаха, готина игра. Не знам си какво, после се оказва, че не е чак толкова забавно. Той чочко ще каже, аз съм, той вече май не пише, си му си легна. Е, то е... Колко е часа? Чакай, тя дискотеката още не е почнала. Къде ще Днеска не, ляга? днеска неделя, каква дискотека, чак. Еми, да да знам. Ако хорих по дискотеки, щях да знам. Да, айде, цъкни там. Това са официално последна орбита. И на двете маси. Възстановихме малко загубите, а? Май все още сме си назад. Приемаме донация, в смисъл, ако не за сайта, поне за паркинга да си продава. Да. Ще е много смешно, ако има донейшн. За пар... И е така да пише за паркинга. Ще съм много благодарен. Единственият милионер иллюминат, който можеше да направи дарение, си е легнал вече. Всички му бяха пожелали лека нощ. Е, той зографа няма да даде нищо. Знам. А, не, нищо не мога да изкарваш. Това е доста тайт, в смисъл си играе. Доста е зашит, зашил се. Аз съм убеден, че по някой време ще има донейшъни. Някой си изгаври. Ами не, защото се замисля, ако някой играе някакъв по-нисък лимит, да кажем 2 НЛ или 5 НЛ и е примерно назад 3 стака, това реално е доста кофтиност. Примерно с един малък донейшън, цена му изчистваш загубата за деня, смисъл доста яко. То имаше на Старса ли беше, на Кит Покер, на Ноградо, имаше някаква тема в Туплюсто, дето като му шипнеш там, приема някакви долари, в смисъл ти се оправя късмета, нещо се базиках с него и те хората почнаха да... Мисля, той на ограда даже обяснява, че си го някакви хиляди, в смисъл събрал пари така. Защото всеки грайнер седи, знае си му праща седмо на плеер трансфер някакви пари. О, последна ръка, пове. Нека лапнем голям пот. Почти всички, които стакнем на масата, ще им долу добре. Сега някакъв такъв 4-way all-in се заформи. Играта с две карти започва да отказва много хора. Може и да отказва много хора, обаче пък хиляди нови започват да играят, защото играта с двете карти е мега яка. Пота направо. Е така, 54 евро. Евро, не лева вече.
И то човек ще се смее така като Корнето нас беше ясно, че си тук, брат. съсед частица и той ще се смее така като нас. Поп, ех. Поп. Вече искаме ли поп? Или искаме пет? 7 и 8 излезе. Нещо пасувано, което е малко вероятно. Да ми. Въпросът е ривъра, дали да играме чек кол. В смисъл, към някакъв мислен дро. Тук излезе. Много несериозен ривър. Бие мислен твърш дро, който ще се изплаше да блафира. Или вале. Уникални 45 лева каса. Да, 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 да. Той човек свой вали ли? Десетки. Еми да, това беше общо взето от нас. Надяваме се, че ви е харесала сесията, да. Ще приключваме. И така. Значи следващия стрим е във вторник. Ще ви може да видите програмата съвсем скоро. И другата седмица общо сме почти всеки ден, така че ще ви очакваме отново в чата да ни помагате и да коментирате това, което се случва. Скоро време и донейшени. Да. Сега фолуари, до година донейшени. Добре, лека вечер на всички. Чао и от мен. Много ви хареса. Успех по масите и в живота.